Полковник Николай Марков, уважаеми зрители, уважаеми госпожи и господа, на вашето внимание, на живо по Българската национална телевизия. Така ви представям полковник Марков, въпреки че, как да кажа сега, лидера на величие ли, то няма парламентарна група, доскоро лидер на групата, която се разпадна. Тоест, как да ви представя, как да кажа, независим депутат. Николай Марков. Достатъчно е. Напълно. Нямате нужда от нищо повече. Не. А свързано с величие имате ли нужда? Николай Марков. Николай Марков. Чакайте сега, това е много магнетично. Нарочно го казвате така, за да се откъснете от величие по някакъв начин. Вие сте по-магнетичен от мен, така че нека магнетизма си остане за вас. Давайте нататък. А за вас какво да има тогава? За мен каквото и както. Съдбата каквото реши. Поставихте рекорд, господин Марков, по най-скоро постижното разпадане на парламентарна група в Българското народно събрание. Направихте един такъв рекорд. Сега хубаво ли е, лошо, вие си оценявате, вие си го преценете. Защо се случи обаче това? Тръгнахте със сензация. Всички казаха, вижте, величие влизат в Народното събрание, никой не ги очакваше. А накрая съвсем затихнахте и утихнахте. Изгори, за да светиш. Малко така се получава. Сега с няколко дена, може би часове дори, беше ДПС. Така че там беше по... Честно казано, ако нашия сериал е венециолски, техният турския ни надмина по всички параграфи. Дори предложих на групата, викам, дайте се съберем и да се разделим по-така, за да сме по-впечатляващи от ДПС. Накрая, извиняйте, ако се съберете с групата независимите, ще стане индийски сериал. Най-голямата група е в момента, след последните напуснали ДПС, сме втори вече. Така че. Но защо се случи? Защото краткият отговор, не искам дълъг да ползвам, е защото съм човек, който не се управлява по телефона и когато съм поел ангажимент и да бъда народен представител, аз представлявам народа, а не някакви други интереси, олигархични или други. Според мен към този ден и към този час най-важният въпрос за величие е един единствен. Феникса ли ще бъдете, който ще възкръсне, или бенгалския огън, който ще изгори и ще замине? Това не мога да ви кажа. Аз не съм, и така казаха поне от партията, че не съм член, макар че бях поздравен на конгрес за председател, не съм и нищо, така че трябва да питате там Албена Пекова или който там, който представлява тази организация. Но от последните изявления, които направиха, казаха, че нямам нищо общо с тази организация и аз се чувствам добре. Преброени ли са дните на това народно събрание? Отива ли си 50-я парламент? Всичко в този живот ще отиде. И ние ще отидем някой ден. Така че в това няма нищо лошо. Всичко е здравословно. Аз смятам, че това, което случва в българския парламент, за разлика от всички останали анализатори, аз смятам, че е здравословен процес. Дори и това, което се случи при нас, е здравословен процес, а това, което се случи в ДПС, е най-здравословният процес, който сме виждали през последните 35 години. Впрочем, въпроса кой го повдигнах аз на предизборната кампания в Кърджали. Имах една реч там и казах, че трябва да се върне отново въпроса кой. Това е на дневен ред държавата. Вчера видях хора, представители на либералния сектор, десния, с едни плакати, даже и на ДПС, впрочем, тези, които са от крилото на господин Доган, с плакати кой. И това истински ме радва, защото това е основният въпрос в държавата. Той трябва да разсече гордиевия възел, който в крайна сметка 35 години е задушил българската държава. И в какво искате да уличите новия кой? Аз в нищо. Сега в момента аз свърших моята работа перфектно. Доволен съм от това, което свърших. По-голямата част от това не се знае все още. Но още при влизането ни на консултациите с президента, той каза едно впечатляващо изречение. Вие объркахте парламентарната аритметика. И това е най-хубавото нещо, което чух. За добрите анализатори, те знаят какво е казал президента. За хората, които са интелигентни и мислещи, знаят за какво става въпрос. Следващите ми ходове, които направих, докато имах парламентарна група, те са изцяло в полза на българската държава и нация. Да, сега в момента малко хора могат да го разберат, но от времето, малко време трябва да мине да се отдалечим. Знаете, от прашните събития трябва да се отдалечи човек, за да види другите неща. На устата ми е да кажа, да, полковник Марков ми е да... Не го казвайте. Не искате да сте с военен чин. Не, може би не трябва. Аз от 17 години, впрочем и 20 вече не съм. Така че... Господин Марков е достатъчно. Да, господин Марков, какво във величие не беше вашето, както се каза? Кое не беше вашето? Начинът, по който трябваше да се случват нещата, не е мой. Онова, което се нарича идеология, аз поне след Карл Маркс друга идеология не знам създадена нова, но това, което се нарича идеология или идеолози и така нататък, нямат нищо общо с моите представи за въобще концепцията ми за света и светогледа ми. Това не беше мое. Но мислех, че е преодолимо чрез други механизми.
Мисля, че човек израства, възмъжава, преформулира, осъзнава, но случи ми се да разбера, че има хора, които не могат или отказват да се развият, или просто този качествен скок, който трябва да направят вътре в себе си, не е възможен за тях. Не знам. Но при всички случаи, пак ви казвам, аз съм убеден, че всяко нещо, което се случва, е за добро. И това, което се случи и с мен, и с организацията, пак ви казвам, дори в държавата, макар че хората виждат крамоли, виждате предишните си събеседници, всички виждат драми в една матрица, в една координатна политическа система. Аз, за съжаление, не виждам такива драми. Виждам абсолютно здравословни процеси, спешни, наложителни, те трябваше да се случат. И ако трябва да бъда честен, част от тях катализирах, доколкото ми беше възможно. А ще имате ли и време и възможност до изборите, говори си или 6 или 13 октомври, да се явите на тях с ваша си партия? Ще имате ли такава възможност? От партийно строителство, разбирате ли? Би трябвало да разбирам. Но чисто технически такова време няма. Но това не е най-важното. Най-важното беше да свърша онова в този исторически момент, който беше и трябваше да свърши. Ама ще се явите ли на изборите на 13 октомври? Със своя партия, така както ми зададохте въпроса, не знам дали ще бъде възможно. А с чий мандатоносител, с каква партия? Ами за сега има различни варианти, но да ви кажа, не искам да ми се случва пак от същото. И виждам, че някои хора, дори в близките кръгове, влизат в някакви такива вътрешни неща, които пак смятам, че са здравословни процеси, и искрено наблюдавам отстрани всеки как се развива и как възмъжава. Защото само в трудна ситуация можеш да видиш кой е истински около теб. И аз съм благодарен, че живота ми предостави тази трудна ситуация. Не е важно аз дали ще се явя, важното е, че аз съм абсолютно убеден, че в този исторически момент, в който се появихме на сцената, изиграхме уникална роля в българския политически живот. Едно нещо, с което се гордеете, което свършите. Вие казвате, катализирах много процеси. Да. Едно нещо. С какво се гордеете? Ами с крайната позиция на България за насреща на върха. На НАТО. Да. Окончателната позиция, ако я знаете, тя е част от нашето присъствие тук. Благодарение на вас е тази българска позиция. Казах част. Да. Не може нищо да е благодарен на един човек. Той на Христос, знаете, че е отречен, че нищо не е свършил на тази земя и е разпънат като никой. Така че аз нямам самочувствието да свършил всичко, но съм повлиял върху определени процеси, доколкото не ми бе, до момента, докато отвън не ми беше отнета тази възможност. Ако приемем, господин Марков, че в момента си говорим с вас в духа на откровения и споделяте, правили кирано сметка на краткия си живот в този парламент, да ви попитам, ще стане ли ясно какво точно стана в утрото на свикването на 50-тия парламент, когато вие закъсняхте? Ще стане ли ясно кой ви задържа тогава? Ами това какво ще промени, ако стане ясно? Кажете, кое е от това... Че това може да бъде предпоставка за цялата здравина на парламентарната група. Не е било свързано с това. Не, това е формален повод. Не. Това няма нищо общо с големите процеси, които всъщност се движат. Е, добре, защо вие казвате много важни неща? Заплашвахаме, бяхме среща, на която... Заплашвахаме? Не. Да. Аз не съм от тези герои, които вечно плачат, че ги плашат, да ги убиват, да ги трепат, да ги такова. Има едни девойки такива с мъжки панталони, които вечно плачат. Аз не съм от тях. Случиха се някои събития. Аз ги използвах в полза на това, което трябва да направим, целта. Повярвайте, аз съм войник. Никога не си изтървам целите. Независимо какво ще правя, как ще изглежда на някой, дали тълпата или осъзнатите хора ще разбират какво правя и ще си ги обясняват нещата, в оперативната политика нещата са по-прагматични. Там няма значение какво си мисли някой. Важно е целта и да постигнеш целта. И аз смятам, че постигнах. Дори това, което ме питате, и това беше част от онова, което в крайна сметка живота ти представя като предизвикателство. Аз съм благодарен за всяко предизвикателство. Не влизам в оправдателен режим, защото, как да ви кажа, в Народното събрание всеки ден се кълне някой, който напуска, друг, който идва, се кълне. Това е част от процеса в парламентарния живот. И това не е най-същественото, дали си там физически или не. Много от процесите, дори и процесите, свързани с държавното управление, се случват извън парламента и извън държавните институции. Повечето от нещата. И това, което, разбира се, мога да кажа, че част от тия процеси, които са извън тия сгради, участвах и аз с моя принос. Това ми беше ролята, която трябваше да свърши, аз свърши. Да ви върна към амбицията за партийно строителство. Как си представяте поне идеологията на това, което можете и смятате, че трябва да направите вие вече самостоятелно, без Ивелин Михайлов? Да. Каква партия? С каква идеология? Вижте, консервативна ли е? Човек може да направи нещо не по-голямо от себе си.
Така че, нали, всеки е голям, колко са големи мечтите. Вие сте едър човек, така че може да направите нещо едричко. Да. Не едричко или дребничко. Важно е да бъде ефективно. Пак ви казах, по отношение на целепоставяне, на подцелепостигане, аз нося своята уникалност. Сега, как си представям? Представям си го като нещо, на което съм носител. Аз по убеждение съм християн-демократ и кантянец. Така че... Тоест, дясно-консервативно. Няма да направя, дори да се опитам, нещо по-различно от това. Но, тук е въпроса вече не какво ще направя, а по какъв начин ще реализирам целите си. За мен това е по-важно. Аз съм уникален по начина, по който реализирам нещата, а не всъщност като какъв се детерминирам. Защото и сега има проевроатлантически партии в парламент. Но аз ви питам, те проевроатлантически ли са или са други? Те автентични ли са от позициите, които вземат, или са абсолютни фалшификати? Да ви кажа, хванали сте, ето, имате усет, господин Марков, хванали сте повея на времето и на момента. Не само заради чисто нови европейски парламент, който е в такава посока, а такъв вятър духа и от Съединените американски щати. И Тръмп е такъв, какъвто се самоописвате и вие. Така че хванали сте повея на времето. Вижте, аз не искам да се описвам с някой, защото не съм човек от матрицата. Дори с Тръмп не се разпознавам по никакъв начин, нито в посланията му. За мен е един човек, който 7-8 милион на брой пъти е фалирал и въобще преминава през едни такива катаклизми на възход и падение. За мен той не е пример. Аз съм наясно, че зад американските президенти формално стоят други лобита и те формулират политиките, те задвиждат процесите. Нали, никой не си представя сега, че господин Байден в това здравословно положение придвижва външната политика и вътрешната на Съединените щати. Очевидно има друга система, която работи. Също и зад господин Тръмп. Така че не мислете, че аз си представям, че с идването на Тръмп ще се случат едни неща, които всички очакват. Напротив, смятам, че ще се случи пак от същото, но по друга технология. Както се случваше, впрочем, когато беше господин Тръмп, нема света беше без войни, нема беше мирен, нема беше благоденстващ. Нямаше тук вече едни партии, които вече му продадоха в Родопите едни места да си прави клуб собствен. Нема всички тия неща не се случваха. И впрочем, дали, пак ви поставя въпроса, дали евроатлантическите партии в парламента правят евроатлантизъм или са имат, или от, ако съдим от действията, които предприемат, те не са точно такива. Затова ви казвам, трябва да се обърка нещо, за да се направи наново. България в положение да се преформулира политическия живот и аз смятам, че това е неизбежен процес. Николай Марков, полковник Марков е в нашото студио, за да от величие или от разпадналата се парламентарна група, трудно ще трябва да обяснявате и да казвате актуалността, господин Марков. Сега като преподавател по национална сигурност, обаче, виждате ли ефективни институции, които да гарантират сигурност, тъкмо заради пожарите в страната, които до сега гледахме? Вижте, ефективността е плод на много неща и на много, и включително и много ресурси, на човешки, на финансови, на организационни и на всякакви. Но аз искам един детайл само да кажа, който смятам, че е важен. В Народното събрание онзи ден беше изслушан министъра и беше зададен един много важен въпрос. Каква част от пожарите са умишлено предизвикани? И числата, които чухме, са много впечатляващи. Повярвайте ми, увеличава се, и то многократно, в пъти се увеличава, броя на пожарите, които са предизвикани умишлено. Тук вече, ако се тюфкаме за пожарите, т.е. за последствията от нещата, е едно. Но ако трябва да потърсим причините за тези пожари, аз мятам, че вече нещата там трябва да бъдат истински, там трябва да бъде насочено усилията на държавата. Ако някой предизвиква пожари, първо, кой е той? Кой разпъва чадър на това престъпление и кой има полза от това да има тези пожари? Имате ли вие отговори? Разбира се. И кой смятате, че е това? Пак казвам, не, той не е един. Не е налично. Какъв е интереса? Каква е спекулацията? Ако видите горските масиви, какви са спекулациите? Аз имам приятели и хора, които работят в такива като горски. Много добре знам кой усвоява дървения материал и по какъв начин след горските пожари. Тоест, изгорения дървен материал се усвоява? Той не е изгорял напълно. Така че сложна е тая тема. Може би времето на друг път, ако искате, ще ви кажа и конкретни данни, може и фирми, може и хора, които се занимават с тия неща, но не само тези пожари. Дори и земеделските пожари, голяма част са предизвикани по този начин. Това е много сложна тема, пак казвам, защото засяга много интереси, включително за застрахователи, на банки, на институции. Много важни са тези неща, защото последствието от дадено престъпно поведение е едно. Обаче причината, заради която са се случили, аз смятам, че трябва да се изследва по-детайлно и по-експертно. Не политически и не емоционално.
Последна тема на вашето внимание, политическата картина, и нека с нея да приключим вашето участие тази сутрин. Каква е дадеността според вас за втория мандат, който ясно е в ръцете на Продължаваме промяната, Демократична България? В понеделник ще видим съдбата му. Има ли шанс в третия мандат? Каква картина виждате? Може ли извън ГЕРБ, СДС, ако те се приемат за ядро на някакво правителство, може ли друга формация да бъде ядро на кабинет? Вижте, това, което аз видях, никак не е красиво в парламента, отвътре. Видях как господин Борисов разцепи ДПС чрез интрига. Видях и как чрез интриги и така непочтенни методи вкарва и в ППДБ проблеми, които не са техни. С други думи, аз смятам, че господин Борисов играе една много непочтенна роля политическа в процеса на създаване на устойчиво управление. И разбира се, това е неговата игра. Осъзнаването на тези процеси обаче трябва да се случи следствие на говорене не само мое, и на други политици, които разбират отвътре как се случват нещата и да могат да детерминират правилно проблемите. Правилното изговаряне на проблемите дава правилно осъзнаване от гражданите какво се случва. В противен случай, хора, които са политически лумпени, ще продължат да създават в страната усещания за съвсем други неща, докато реалността ще бъде съвсем различна. Ще продължим при други условия и в друга компания, разбира се. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Николай Марков в нашето студио. Генерал Атанас Атанасов влиза сега.